Организатор на инициативата за почистване на Кюстендилското село е Петър Петрушев. По думите му, проблема с чистотата там е от години, като е хубаво в акцията, освен възрастните, да се включат и младите хора. Искаме да се почисти селото от боклуците вече, защото с годините са се натрупали страшно много. От зимното опесъчаване по улиците, прахта и пясъка, по реката всички сме ги виждали боклуците. Почистването на улиците в селото ще се включи и багер. Тротуарите, които са обрасли с храсти и треви, вече се чистят пък от жителите на Слукощица. Какви мерки според вас трябва да се вземат в селото относно почистването? Ними да се докарат повече контейнери и такива работи. Да се оправят улиците, тротуари и хората да не фърлят. Ние трябва да си вземем мерки да си фърляме боклуците. Много ли са боклуците в селото? Разбира се. Много. Община Кюстендил е подсигурила във вторник, пада се втори, почистване с водоноски. След като ние успеем да си почистиме по-едрите боклуци. Надявам се, че и други села, дори Кюстендил, може да се поддеме такава инициатива, за да имаме една по-чиста България. През почивните дни в събота и неделя акцията по почистването в Слукощица ще започне от 10 часа сутринта, като призива на Петър Петрушев е повече хора от селото да участват в нея.